Айде да започваме! И така, здрасти! Шопката е тук! С огромно удоволствие се завръщам към времето, в което снимах тези влогове. Отнеми само 6 пъти, за да започна. Но с постоянство към прогрес. И така, да започваме сега. Значи, за какво сме се събрали днес тук? Защото установих, че са минали 2 години от последният епизод на Шопката. И също така получих вдъхновение за нови видеа от моя много близка, след като се видяхме в България и тя ми сподели, че много са й харесвали видеата на Шопката, очаквала ги е с нетърпение, защото й е било много интересно за живота в Канада. Имам толкова много да ви разказвам. И какво съм намислила като цяло? Накратко, тази година съм си сложила на Vision Board 12 видеа в YouTube на Шопката. Ще ви разказвам за живота тук в Канада. В този първи епизод ще ви разкажа за това какво се случи през изминалите 2 години от последният епизод до сега. Ще си отворя аз галерията и ще отида на година 2023 и ще започна да ви разказвам от тогава насам. Стигнахме януари месец. Ето тук ви показвам. Сега гледаме декември месец, всъщност от 22 година. Накратко, след като се нанесохме, започнахме вече да се запознавам, аз лично да опознавам района, хората, начина на живот и като цяло много нови неща бяха за мен. Да бъдеш съпруга, да бъдеш в нова държава, да се опиташ да превърнеш хобито си в работа. Неуспешно. И като цяло порастваш много, като се преместиш така толкова далече от всичко, което ти е познато, излезнеш изцяло от зоната си на комфорт. И толкова много нови неща ти се случват. 2022 година, след последният епизод, всъщност, направих този канал Pink Reminder, чрез който започнах да рекламирам и да преподавам йога тук в Канада. Организирах много практики на плажа, създавах събития и ги публикувах в групи в Facebook и започнаха да идват хора и правех като луда практики, сутрин, обед, вечер, онлайн. И какво друго правех? Опитвах се да си намеря работа като преподавател в йога студио, обаче това се оказа доста по-сложно, отколкото очаквах и се надявах. Затова, след като пуснах безброй CV-та, се отказах. И какво ще правих? След като започнах да преподавам на плажа, всъщност доста хора започнаха да ме разпознават. Получих няколко предложения, на които се отзовах да преподавам на големи групи по събития. И също така започнах да организирам едни много свежи събития за йога и вино, които бяха също доста успешни. И всъщност с това се занимавах, докато чаках да ми дойде PR-а, което е Permanent Residency, като гражданство официално, с което да мога да започна работа на договор. И общо взето това беше. Много нови неща. Също така за пръв път организирах тук българска коледна вечеря, която сама бях сготвила за моето семейство. Бях много горда от себе си. Тази Коледа бяхме с едно приятелско семейство и с нашият етиопски приятел, който познавате от една шопка в Канада на етиопски ресторант.
Това беше доста забавно. Друго интересно нещо, което се случи е, че се запознахме с българското общество тук в Канада, което не е много голямо, но го има. Има българско училище. Тук започват да празнуват Коледа. На 1 ноември се дига коледната украса в половината град, да не кажа почти целия. И има много паркове, в които има такива като светлинни градини, в които можеш да се разходиш вечерно време, след като се стъмни, пускат всякакви лампички, много е красиво, много е забавно, интересно да ходиш и да разглеждаш. И тази година празнувахме Нова година. Това беше много забавно с една девойка, италианка, която ми беше колежка в един детски център, в който преподавах йога на дечица около коледните празници. Тя ни покани и на тази вечеря имаше хора буквално от целия свят. Имахме ирландки, тя е италианка, имахме от Мексико, от Бразилия, мисля, че имаше едно момиче, и ние от България, съответно. Беше много интересно, защото всяка страна има различни традиции по тези празници и ние ги направихме всичките. Аз занесох баница с късмети, обикаляхме къщата с чанти пълни с ориз и провизии, за да ни е ползотворна и хубава годината и да имаме пътешествия. За това беше раницата. Какво друго правихме, сега не мога да си спомня вече, но беше много интересно. И всъщност на 1 януари в Канада, в Ванкувър специално, се организира Polar Bear Swim, на който всъщност се прави една огромна сцена на плажа, който е тук в центъра на Ванкувър. Казва се English Bay. На English Bay плажа се вдига тази голяма сцена и се събират хора от цял Ванкувър, прави се шоу, има музика, програма и в примерно от 10 или 11 часа, не съм сигурна, всички хора влизат и правят такова като плуване в океана. Затова се казвам и Polar Bear Swim, което е много забавно. Ние първата година само си потопихме краката. Боже, 10 минути кога минаха. Втората година, 24-та, всъщност дори влезнахме, а тази година не бяхме тук, затова не го направихме. Добре, ще побързам. Боже, толкова много неща. Първата работа, която успях да си намеря, беше в Телъс. Там завързах и един от най-близките си приятели. Тя се казва Алисън и е от Панама. След което през 2023 тук се празнува китайската нова година, което е The Lunar New Year. Тя се сменя всяка година, понеже е по лунния календар. Много е интересно там. Има огромен китайски квартал, в който правят парад с дракони, танци, музика. При китайците червено и златно общо взето е всичко. След което, друго нещо, което през тази година беше интересно. Аз се научих да правя пица from scratch от нулата. Сама си правя тестото. Като цяло беше дълго интересен, дълъг процес. Също така през 2023 година ние с Алекс се оженихме се. Тук има много аутлети. И аз много обичам да ходя да пазарувам в тях. Тук има храни от цял свят. Можеш да ядеш в предложение сигурно на един месец, всеки ден различна кухня. Има тайландско, китайско, индийско, етиопска кухня, японска, казах ли? Каквото се сещате и каквото не се сещате, тук има всичко. Най-разпространено е сушито, като ядем навънка най-често това ядем.
Също така, тук се научих и да правя кексчета. Това беше много забавно. Първите кексчета, които направих с глазура, моят мъж каза, че глазурата ми прилича на пиеш плако. И ето тук виждате на снимката, то наистина изглежда така, теговиня. Истина е. Но пък за това сега изглеждат много професионално. Организирах също така сватбата ни в България от тук, което беше невероятно приключение. Но това е друга тема. Тук мога да ви покажа моя приятелка, която също беше моя съседка, сега вече не живее в нашата сграда. Казва се Шона. Тя е дизайнерка. Тя е една от малкото канадки, които познавам. Нейната сестра се занимава с пеене, което е много хубаво, много ни липсва тук на етажа. Какво друго? Прибирахме се до България 3 пъти към днешна дата вече. Сватбата беше голяма част. Беше голямо приключение да се прибера в България за сватбата, тъй като току-що бях започнала работа и трябваше да съкратя времето за сватба в България. Тук лятото се организират изключително много събития, безплатни, навън. Има едно много красиво събитие, казва се... какво беше името? Не опера, симфония на Sunset Beach, къде вдига се една голяма сцена и симфоничен оркестър, който е тук в Ванкувър, излиза и свири и това е най-прекрасното нещо, най-невероятното нещо на света. Толкова любимото ми събитие. То обикновено се състои в първият уикенд от юли месец. Тук също така много се карат ролери и колелета. Ето това е снимка на мои приятелки, с които караме кънки и ролери пред нас в парка. Лятото ги организират редовно. С този наш приятел, който дойде на гости, обиколихме около Канада, ходихме на Rocky Mountains, едни забележителни планини, скали в Канада с най-бистрите, невероятно красиви езера. Опитахме се да ходим на лов за мечки. Не успяхме да видим нито една мечка, но видяхме елк, видяхме сърнички, елени. В 23-та година, след като си получих пиара, отидохме в Щатите, ходихме до Сиатъл, ходихме до Лас Вегас. Празнуваме тук всичките американски празници, Хелуин, Свети Валентин. Също така, тук идва Цирк дю Солей. Моя много сбъдната мечта. Обожавам Цирк дю Солей. Било ми е на бъкет лист нещата, които искам да свърша преди да умра. Да отида на представление на Цирк дю Солей и моето момче сбъдната и тази моя мечта. И ни беше взел билети за Цирк дю Солей и на него толкова много му хареса също, че започнахме всяка година. Добре, хайде да довършим, като гледам, няма много на 23-та година. 23-та година всъщност организирах втората голяма коледна вечеря, която за мен също беше голям успех. Сготвих чакайте да видим тук колко човека съм поканила. 7 човека бяхме общо. 5 гости, които една девойка от Тайланд, Етиопия, Мексико, Турция и Панама. И ние двама българи. На българска Коледа на 25 декември. По Коледа ходихме на различни такива места, където са много украсени. Направихме си коледна фотосесия и така завърши 2024 година с наздравица в центъра на Ванкувър при най-голямата ЛХ в града. И за 2024 година ще ви разкажа в следващия епизод, защото този стана прекалено дълъг вече.
Много ми беше драго да си поговорим. Нямам търпение да се видим скоро пак. Хайде, до нови срещи! И така. Почвам да се пота вече. И така. Трети епизод. Четвърти път.